България On Air следи Spike Bulgarian Music Showcase, част от глобалната мрежа музикални форуми, която комбинира изпълнение на живо, дискусии, образователни програми и срещи с международни делегати. Следете и вие изданията на Spike Bulgarian Music Showcase. Сцената на Spike е подходяща за всеки един музикант, който търси международна изява. България On Air – за нова българска култура.